Как сте? Може да. После ще ми изпратиш ли? Добре. Става. Тук въпросът се паднаха в моя лист. Първият ни въпрос е как да упорстваме в среда, която отказва да бъде променена? Как да успяваме въпреки това? Среда, която отказва да бъде променена. Т.е. хората отказват да правят някакви неща, така ли? Нови концепции или искат да бъдем резултати с тук? Ами да, първо и много важно е да имате дълбока вяра, че промяната, към която ги водите, всъщност наистина е конструктивна. Защото някой път, нали, това, че някой упорства да запази дадено статукво, е добра идея, защото грешиме с посоката, която искаме. Така че, нали, това е първото и много важно нещо, да имате добра вяра, да сте го проверили, наистина да вярвате в него. И след това вече, тук стъпките да въведеш една промяна е, как кажа, първата стъпка да имаш много ясна концепция, визия. Да имаш отговор на въпроса какво ще правиш, как ще го правиш, но и защо ще го правиш. Нали, това са трите много важни. И третия въпрос даже е най-важен. След това ти трябва малка група от агенти. Да, с които да го направиш. Агентите на промяната. Това са по-малък брой хора, единици, обикновено в един екип, които да привлечеш за свои самишленици, агенти. Не своя на тази промяна. След това една друга стъпка може да бъде да създадеш недоволство в средата от статуквото. Т.е. да направиш промяната спешна, с усещане за спешност. И така, след това да направиш една много добра стратегия как да бъде въведена, защото хората се съпротивляват на промените много често не защото не искат крайния резултат. Те го искат, но ги плаши ужасно пътя до там и ужасно ги плаши несигурността, че може да стигнем там. И всъщност това да имаш много добра стратегия, изключително добре да я комуникираш тази стратегия е много важно нещо. И да разбираш, че всъщност всяка една среда се съпротивлява. Там в Change Management теориите има едно такова разбиране, че единствено и само бебето в накания памперс се радва 100% на предстоящата промяна. Всички останали се съпротивляваме до някъде. Дори и тези, които живеем с идеята, че променяме статуквото, ние също сме така... аз се приписах и аз към променящите статуквото, ама ние също сме така динозаври в някаква степен. Нали, аз като хората ми казваха да се ориентираме онлайн, да почнем да вземем как онлайн, бе? Това, което правим, трябва жив контакт и се съпротивлявах. Аз като се съпротивлявам, гледам да се съпротивлявам до етап, в който да им кажа, окей, имате бюджета, имате свободата, имате карт бланша, действайте, ако се окаже успешно, ще го въведем навсякъде. Въведете го във вашия отдел. Не. Така че всички се съпротивляваме на промените и трябва да бъдем така толерантни като лидери към това. Трябва да бъдем разбиращи, че хората тия неща им идват така. Как да мотивираме хората в трудните моменти? Точно тези, които помагат на нас и на каузата, обаче когато срещнем стената, какво да... С прозрачност и откритост. Аз съм възприела сега тук на Speed Leading, че ще върви и ще ви споделям моя опит, не толкова някакви теории, нали, които знам. Аз лично ги събирам и си говоря с тях. 2009 година в бизнеса, който управлявам, Ликор, нещо от колежа повече кауза, много зле бяхме. Ние работихме предимно за производствени компании и 2008 година се изтеглиха повечето договори. Преди си паднахме жестоко долу. Жестоко. И така, и аз ги събрах и казах, хора, ние нямаме пари да продължим. Нямаме пари да продължим, това е. И така, всъщност ги предизвиках ги заедно да се справим с тази трудност. И всъщност, реално към ден днешен има една култура много хубава в нашия екип, която ние вече сме много светлини години над това, което паднахме тогава. И слава Богу, съм много благодарна, че обърнахме ситуацията за нас. Сега има една култура в нашия екип, че всеки продава. Всеки в тази компания трябва да се грижи за това да продава. Нали, не, че изпълнява функциите на селса, но всеки продава.
И така, и много съм щастлива с това. Така че събираш ги, говориш им, поне аз така правя. Някой път по-отделно приказвам с хората, споделям трудностите, които аз изпитвам, това, което виждам за екипа, търся съвети от тях, събирам ги всичките заедно, говориме. Това е моят начин и това много ги мотивира. Тъй като се усещат като екип в нещата и много... Как се продава, защото на консултантски бизнес. Да. Докато разбрах, чух си дали си консултантна компания, която никой не обича да ги обновяваше. То за че да те плащат, че да ги в България, особено всеки знае от всичко. Как в тази сфера се продават И инструменти сега, менталитета факт в България е възпрепятстващ фактор, но той вече не е това, което беше преди 20 години. Сега много хора, ето вижте, много хора са готови да плащат, за да някой да ги учи. Нали, това е... Да, имаме система, специално с ликора, имаме инструменти, някой път ние ходим при тях, някой път ги каним при нас. Още взето ние ползваме най-общо казано, ще свършва времето. Кода за продажбите, който е през даване на стойност. Тоест ние даваме им стойност някаква и те след това по естествен начин ще да ползват продуктите. И така. И аз благодаря. 15.